И здравейте хора, аз съм Крис и това е по заявка FIFA 11 демо. И много хора ми пишеха, т.е. искаха да правя поредица, но не, няма правя поредица, просто ще ви покажа играта. Тук от началото това е още като гледате. Иска ви руски, полски, това не знам какво е, чешки, испански, германски, италиански, френски, аз избирам английски. Ето тук се пише, това е демо. Тук виждате и чех. Това разбира се е чех. Ето го чех. Да, може да мърдате мишката, което не се забелява в многото игри. Да, тук казва, в момента съм без звук, защото иначе казва EA Sports SG. Така, това е така зарежда по принцип играта. Може обаче да го скипнете, като натиснете Space. Ето веднага го скипна. Сега тук зарежда. Цъкате Space. Да. Тук ако искате да се направите конфигурирани моите настройки, ако сте джойстик, обаче аз играя с клавиатура. Някой друг път ще направя някой път ще направя епизод с някой от групата. И ще видя. Така, аз цъкам класическия. Избирате си отбор. Има много малко отбори. Ето, мисля, че са някъде 5 отбора. Мисля, ето Реал Мадрид, Олимпиакос, Ювентус, Барселона, Челси, Байер Леверкузен. Да, и това са отборите. Аз ще играя с Реал Мадрид. Да видите горе-долу за какво става на въпрос. В принцип аз съм неутрален, но в истинския живот нямам толкова голям футболист. Добре, Роналдо може да е добър, но много симулира. Но пък в FIFA-та изобщо няма никаква симулация. Много добре играе, като играеш в FIFA-та. А тук виждате от началото ви пуска на някакъв терен, където играете кака с чех. Разбира се, това е само в демото, обаче ако си изтеглите пълната версия, разбира се, ето го. Разбира се, може да повторение, да. Разбира се, че ще изберете друг играч, може да дава още от началото изберете. Че сега в демото е направено с кака. Искам да ви кажа, че FIFA 11 е много добра в ударите си. Много добре се постарали EA Game. Вижте просто удар. Вижте колко реален. Много хубав. Пътни удари хубави е. Ето не като в PES, например. Удари и топката лети на 50 км от вратата. Например, тук задържам удар и веднага в чех. Сега тук с всичка сила гардирам удар. Ето, че е гол. Добре, и да започваме един матч. Цъкате кик, първо цъкате escape, след това цъкате първото kick-off, след това exhibition матч. И след това тук избирате от коя страна сте, да играят компютър срещу компютъри или да играете отляво или отдясно. Тук ако има два джойстика и клавиатура може да играят, ама да. Аз, приятели, по принцип играя джойстик и клавиатура, но аз ще почвам отляво. Реал Мадрид срещу, например, да кажем Челси, да видим. Ето, тук от началото може, като цъкнете Team Animations, да видите тук формациите и такива работи. Сега ще играя, например, на формация 4-1-2. Ето така. И започваме. Играта е много хубава. Ето видите и Роналдо. Ето го Роналдо. Видите и Роналдо, хора. Ето видите. Някакво... Вижте, че в FIFA-та... Ето. Оп. Да. И почваме матча. Карвалето. И това видите, че сега ви дава с зелено и че когато... Иначе когато играете с джойстик, ще ви го дава червено. Когато играете клавиатура с джойстик, ще дава клавиатурата зелено, а джойстика червено. Ето гол, видяхте. Много добър гол. Четвърта минута. Да. Общо взето. Опа, сори хора. Хрема съм. Окей. Иванович поджи от картон там, дет спъна. Мисля, че Роналдо бе това, дет центрираше, ама... Не съм сигурен.
Управлява се лесно с през D подаваш, разбира се както направите настройките, през D подаваш с, ето с е шпагат, ето на виж как да е топката. С е шпагат, D-то е пас, А-то нищо не прави, спейса вие шут, ето сега натискам спейс и шути. И от стрелките или от как си го настроите, управляват играч по принцип по дефалт с така настройките. Сега ще опитам от далечни дистанции да шутирам, ето. Ама то през 50 играчи на Реал Мадрид мина топката. Да знаете, че няма да има повече епизоди на FIFA, това само ще бъде първи и последен. Защото... защото... тя е демо, всъщност... Може ако си изтегля в пълната... Тоест, мисля да я купя, защото... Не знам, може да я купя. Всъщност... Dead Space го купих и... Директен. О, червен! Това е. Ето това, Иванович. Имаш един жълт и още един. Какво прави? Червен. Айде, чао, Иванович. Ще са с един човек по-малко. Аз имам предимство. 1-0 все пак. Тъв. Кой това е Игуай, а не Педро? Сега ще пробвам да центрирам. Ето, Роналдо центрира. Обаче това беше много добро, обаче. Много добро. О, много яко центрира. Искам да видя само реплея. Вижте просто колко яко центрира. Много. Пас само. Всички тръгнаха. Педро тук тръгна. Пусна топката. Роналдо тук как е цъкна само. Тя влизаше във вратата и тук обаче я цъкна. Цъкна я. Добре чукна я, така да се каже. Игуай, обаче излезе. Може да влезе, защото много добро. Чуква не беше, но имаше засада, както видяхте. Сега удари силен на Чех. Просто. Роналдо тук не успя да вземе топката. Обаче. Уоу. Сега тук имат възможност. Реално ще видим дали ще направят нещо. Ето Роналдо сега изгледа. Вече в FIFA Роналдо няма да е симулан, спъват го, обаче той пада и пак се дига. Ето, видях такъв гол, много хубав. С левия мисля, че беше това. Мисля, това са хората за голата позиция. Ето. Видяхте, ето беше долу 5, да. Челси 2-0, 30-та минута. Аз отново взех топката. Но просто тук това е, че като е на демо не може да настройвате difficult. Трудност. Но все пак да това е демо. Карайте. Опа. Извинете, ако ще штракане на копчета, ама нещо. Окей. Така, сега. Давай напред. Ще изпуснеш топката, бе, човек. Ето долу. Не знам дали изигра и второто полувреме. То си видял, че май ще загубят Челси, ама не знам. Добре, ще изиграе второто полувреме. Така. Окей. Добре. Така. Сега нека видим дали имаме възможност тук да центрираме. Сега центрираме в наказателното поле. Удар тук. Над напречната града. Опа. Окей. Пепе всъщност е много офензивен играч, т.е. много някакси... Окей, това последен съдих сигнал. Ето го Игуай. Ето ги гола с глава на Игуай. Много готин гол се получи. Ето го и Дрогба. Окей. Сега. Само един момент, хора, да видя нещо.
Окей, затворих си вратата на стаята. Опа. И нека да продължаваме. Така. 48 минута. Нека продължаваме сега. И шпагат тук, обаче нищо не стана. Пепевец вътре беше, но не успя да стигне топката. Много лоша матч за Челси. Виждате, че просто не могат да насмогнат на... Тук сега, така да се каже. Много груп шпагат. Че това беше... Серио. Въпреки, че... играят по-офензивно играчите на Реал Мадрид, повече голове са вкарали, виждате. Ето, че по заявка. Искате по заявка? По заявка. Ето ви по заявка сега. Доволни ли сте, а? Как само ми спамите по заявка, ето. Ето го гола. Ето го гола. What the fuck, нещо се бъгна. Оправи се. И къде е там, бе? Аз вече съм в публиката, ти... What the fuck. Пишете отдолу в коментарите или налично дали дали, какво искате по заявка или какво искате да снимаме. Видях, че всъщност The Dark Gaming е направил клипа на Гарис Мод. Туториал как да си направим кола по хубав дизайн. Тук отново се разминахме. Да. Ще има и туториали. Ще има и клипчета как да правим нещо. Как се прави. Бебе, много... Например, ако... Да, ще има игри, например, за кракове. Например, ще като... Познайте играта и който познае, има класации и така. Ще стигнем до победителят, на който ще му дам крак за някоя игра. От началото ще кажа в първи клип. В 3-0 вече, то няма шанс. Те нямат шанс изобщо. Сега ако отбелея 4-0, добре за малко. Няма шанс, 80-та минути няма как да ми набият 3 гола на един път. И сега изведнъж нещо се бъгва играта и не мога да се управлявам, не мога да управлявам плеерите и нещо ми вкарва 3 гола. Това няма как да стане, защото виждате, че са някакви бум! Компютри, които... как се размина. Компютри, които не може да... Тоест, това е на нормал. Мога да ви покажа настройките ми, че това е на нормал, да. Окей. Да, май на нормал е difficult. Как ви през мен тази стопка, бе? Стикал е. Сега имат възможност. Последната им възможност за матч. Нищо не направиха. Нищо не направиха. Нищо. Добре, хайде, заслужиха си го, ай бийте го сам. Нямам и това последната си на... Добре. И Роналдо се радва като... Окей, хора, и това беше по заявка. Да, и искам да кажа, че играта не изисква кой знае какви изисквания. Двуядрен процесор 2.4. Колко мисля, че 2 гигабайта RAM. DDR3. И видео мисля, че беше... Не знам, би трябвало да... Да, кой знае колко тежка играта.
Да, това хора беше по заявка. Надявам се ви е харесало и чао чао. До следващия